Нормално е да съм уморена след 40. Това е най-опасната лъжа, която кара много жени да живеят в изтощение и да считат, че това е нормално. Нормално е на тази възраст, нормално е да нямам енергия, нормално да се чувствам изтощена. Не, не е нормално. Да, станало е често срещано, но не е нормално. Когато тялото ти няма енергия, не се възстановява качествено, започва да дава разнообразни симптоми. Това не е възраст, това е сигнал. Ако го игнорираш, с времето става по-тежко, става хронично и започва да влияе на всичко. Истината, тялото ти може да се възстанови, но само ако спреш да го оправдаваш и започнеш да го слушаш. На вебинара този четвъртък ще ти покажа точно това, какво се случва в тялото ти след 40 и как да го промениш в твоя полза. Ако искаш да се включиш на живо, коментирай на живо, а ако искаш достъп до записа, коментирай запис.